Той цар Борис какво се пули? Нали умря? Иконата що ли? Чунким, ако не палиш кандило, не можеш да си вярваш. Няма връщане, ма, сестро. Комунягите мамичката ни ще ебат. И той малкото. И то комунистче. Срам го фаща. Ох, да ще да ми кацне то. Ще видят къде зимуват раците, ама... Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Знаеш ли за кого е тая песен? За Георги Димитров. Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Откак доде офето, о голями дупето. Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Ой, дундаки, чернокоте с мустаки. Сега, ако ни сбара някой, отиваме право на лагер. Ой, дундаки.